Божия дух ти чу думите ми, ти ги прие и ги провъзгласи. Сега застани пред безсъзнанието със Словото, събуди спящите духове в тялото и освободи онези, които въздишат в душата. Аз сега съдя чрез Словото и освобождавам духа на човека. Духът на човека от царство на безсъзнанието. Сега Словото на Господа се провъзгласява срещу теб. Изпрати народа ми, за да ми служат в пустинята. Сега египетският цар, аз и структурата на безсъзнанието трябва да се покорят пред жезела на Господа. Аз заповядвам. Тъмнината да се оттегли пред светлината, потисничеството на душата да бъде разбито и редът на сатаната да бъде разрушен. Членовете на безсъзнанието, ние бяхме потискани и живяхме в робство и нашия дух почти угасна. Но сега жезълът на Словото приближава, Египет на душата трепери, а царят аз отстъпва. Сега ще излезем в пустинята и ще следваме гласа на Господа. Духът на човека, Господи, боядисвам вратата на безсъзнанието с кръвта на агнето. Под кръвта смъртта ще премине и денят на Господа ще дойде, а пътят през пустинята ще се отвори. Нека за всички потискани сега да бъде нощта на изхода. Божия дух, сега с кръвта на агнето, вратата на нашето освобождение остава отворена. Ние вървим напред с нова надежда, докато светлината на Господа води стъпките ни към свобода и изцеление. Нека да бъде осветена всяка пътека и всеки потиснат да намери своя мир.